Здравейте, приятели! Днес ще ви кажа едно доста интересно нещо и защо правя точно този клип. Ами ето защо. Днес ще говорим за 99 нощи и за нейната истинска история, защото, както знаят някои хора, играта е базирана на истинска история. Буквално го пише още в началото отгоре. Не мога да го зумна. И в момента този видеоклип точно сега ще почна да ви разкажа историята за 99 нощи. Някои може би я знаят, а други не я знаят. И сега започвам да ви я разказвам. Така, тази игра, както още от начало знаете, е базирана на истинска история. Което е така. Да, всеки го знае. Значи, през 2023 година, май месец, не знаем точно коя дата, семейство решават да излетят с малък самолет, който излита от Америка. Семейството се състои от една майка и 4 деца, 2 мъже и пилотът. Те се разбиват в джунглата Амазонка, който не знае къде е, се намира точно в Бразилия. Така. Те падат точно в тази джунгла. Майката е наранена или не знам по-точно. Пилотът е починал, за жалост, много съжалявам. А децата остават в джунглата живи. Единствените. Което сега ще ви кажа. Най-голямото дете е едва на 13 години. А другото дете е на 10, по-малкото на 15, а най-малкото е едва на 11 месеца. Представете ли си? И са оцелели точно 40 дни. Но както казваме, в играта има някои истории, детайли, които не са истински. Както виждаме, Еленът. Такова нещо няма в истинската история. Или може би е имало, но сега вече го няма. Както и Бухалът. Така. Сега ще ви разкажа всичко. В играта мога да кажа всичко, което може да видите. Първо, номер 1. Защо Еленът го е страх от тъмното? По-скоро от светлината, извинявам се. Така в момента не мога да ви покажа, но Еленът е бил в огромни лаборатории. Образувам, така казано, от всъщност самата игра има една лаборатория, която се казва, че е създадена Елена. На едната маса е бил един най-нормален Елен, на другата маса е най-нормален майката, може би. Защо може би е майката? Защото се заинтригува много от децата и както виждаме в самата игра ги е запазил в пещери. А първите 2 деца са охранявани от вълци, а другите 2 от мечки. Не полярни мечки, ами нормални мечки. Те ако бяха полярни, щяха са в зимния баям. Някои са до зимния баям, други не. Добре, да се върнем към историята. Точно защо Еленът го е страх от светлини? Както казах, в лабораторията са правени експерименти между майката и Еленът. Просто нормален Елен. Обаче, както виждаме в самата лаборатория, сега не мога да я покажа, има и 2 огромни лампи. Еленът може би постоянно е гледал към тези лампи и нали знаете, че когато вземем от някоя висока кула някакъв фенер, точно тогава, когато светнем точно в очите на Еленът, виждаме, че има Елен. В играта на всеки 4 дни има аз да кажа нещо като гардове на Еленът. Така. Гардовете на Еленът, те идват на всеки 3-4 дни да ви нападат, обаче различно. Първо идват с брадви, после може би идват с пиари, след това може би да дойдат с арбалети, а после може и по-нататък да дойдат и с по-силни неща. Добре, както и да е. Сега да разкажем нещо друго. Както виждате и знаете, има точно там, където е нашият фаер, дъска с деца. Ето, в момента
за малко я показах. Там има 4 деца, които трябва да открием. Точно 4. Да. И ние трябва да ги спасим за цели 99 нощи. Ако ги спасим всичките деца за цели 99 нощи, можем да избягаме от гората на 100-ния ден. Обаче всичко почва да става напрегнато. Еленът почва много да е напрегнат и точно тогава се случва нещо много добро. Ние спасяваме всичките деца и общо взето всичко е свободно. Децата вече нямат нужда от глад, но след това трябва да отидат в болница. Точно така е казана истинската история, че те оцеляват 40 дни и на 40-тия ден те ги намират и оцеляват в болница. Точно там, където е паднал самолета, на 5 км от там, децата имали някакъв подслон. Прехранвали се единствено с плодове, кокоси или пък месо. Или пък едно от децата си е направил с пръчка и една огромна трева нещо като въдица. И на брега, защото, нали знаете, някой може да не знаят, оттам минава река Амазонка. Оттам точно едно от децата е намерило нещо като примамка. И така са си заловявали храна. И точно заради това те оцеляват 40 дни, единствено с прехрана. А кой се е грижил за най-малкото дете? Кой ли? Точно децата са били 2 момичета и 2 момчета. Едно от момичетата се е грижил за тях. Едното момиче е бебето, т.е. малкото дете на 11 месеца, не е точно бебе, и другата сестра, която е на 10. Едното момче е на 5, а най-голямото дете е на 13. И точно поради тази причина децата оцеляват 40 дни с прехрани и просто не знам, това е като маугли, просто намират супер много неща. И това е, те оцеляват много време. Така, време е за другата част. Така, дойде време и за втората част. Защо има добавени детайли в играта? Като дните и нека малко да поговорим за бухалът. Бухалът всеки го знае. Това е нещо като огромно същество. Прилича на бухал, но търси глад и мрази резките движения. И той е правен в лаборатория, която можем да намерим в зимният биом, но трябва да сме левел 6 на фаера. Не съм сигурен, но така мисля аз. Така. Всички знаем, че бухалът, ако го гледате дълго време, може и да умрете. То се е съществително все пак. Ако умрете, сте просто добри играчи. Аз най-много съм оцелял до ден 70. Това ми е рекорда на мене. Между другото, бяхме спасили и 3 деца ден 70. Тия мечки едва ги отрепахме. Аз по това време намерих голямата червената брадва. Но, както виждаме в лабораторията, там където е създаван бухалът, или така казан човек бухал, не знам как да го нарека, виждаме, че има много детайли. Както на единия лист пише съществото, така и си имаме вече днешна рутина, че това е най-доброто нещо. За мен беше чест